Като малък печели всички олимпиади по математика. Днес е изобретател с над 500 патента. Електромобилът, над който работи, ще участва в Формула Е в Италия. В малкото си свободно време кара ски, събира реплики на картини на световно известни автори и се носи по вълните с лодки. Дълги години бе човекът до певицата Ирина Флорин. Той е инженер Георги Тончев, а това е неговата история. От малък имах интерес към разни технически неща и бях се записал във всички кръжоци, където ги имаше в Двореца на пионерите. Понеделник, втора среда, четвъртък, петък, авиомоделизъм, коровомоделизъм, автомоделизъм, ракетомоделизъм. И тогава правехме такива неща. И веднъж учителя поставя задача да правим подводница и ни обясни, че трябва да направим баластен резервуар, който се пълни, се изпразва с вода, за да може подводницата да потъва и да изплува. И аз това казах, че това е много сложно. Ще направим подводница по-ляко от водата, без баластен резервуар, и да потъва и да изплува с помощта на хидрокрила. И направих такава подводница и я демонстрирах. И понеже малкият Гошко боядисвал с лакове всички свои изобретения, а лаковете били вредни, родителите му изхвърляли самолетите, подводниците и корабите през прозореца. И той пак ги правил. Само че всеки път, когато правил нещо отново, то ставало по-добро. Тази история се повтаряла толкова много пъти и нещата, които правил Георги, ставали толкова добри, че нямало как най-накрая да не стане инженер. Освен изобретател, обаче, като малък ти си шампион по математика. О, да, това в училище. То всяка година българските деца са шампиони по математика световно. Или вице-шампиони и така нататък. Очевидно, това е генно заложено. Няма как на сила с възпитание. Тук става въпрос за... Ние сме наследници една древна култура тракийска, премесена с най-различни други народи. И сме, така, може се каже, много добре генно инженирани хора. Благодаря на естествените мешавица тук на Балканите. Една от разработките на инженер Тончев е състезателен електромобил, който ще участва в първата света Формула Е тази година в Италия. Друга пък е за предпазване на магистралите от навяване на преспи през зимата. Това е проблем доста познат ни в България, където всеки снеговалеж блокира основните пътища в страната. Във всичките неща, които прави обаче, ясно се вижда винаги едно и също нещо. Това е стремежа към опазване на природата. Изхождайки от това, че природата има ограничени ресурси, ние се ориентираме да използваме неограничените ресурси. Примерно използваме гравитационната енергия от привличането между Земята и Луната. Това са приливите и отливите, които създават огромни потоци вода напред и назад по два пъти на ден. И това се нарича хидрокинетична енергия. И една голяма част от моите изобретения са насочени към хидрокинетичните турбини. Значи хидрокинетичните турбини правят ток от естествено водно течение. От приливите. От приливите, от левите, от реките, от вълните, от всичко. От всяко естествено водно течение. Примерно на река Дунав имаме такива прототипи направени. Могат градове да захранят. Няма проблем. Има мегаватови такива работят експериментално в Англия. Наши са по-малки. Едно от нещата, които вълнуват Георги в последно време, са разработките в медицината. Това са интелигентни системи за дистанционно диагностициране. Така, например, ако сте много болен и не можете да се движите, ако навън е много студено или пък имате каквато и да е друга причина, можете да се прегледате при доктор само чрез електронни датчици, поставени по вас. Информацията от тях отива директно в компютрите на докторите. И така с вашия проблем може да се заеме цял екип, без да се налага да ги чакате или да обикаляте болниците. Всъщност, това е система, върху която напоследък работят инженери от цял свят. Смята се, че навлизането на такъв начин на прегледи може да пренареди толкова трудната в момента здравна система. А каква е връзката между изкуството и изобретенията? Ти събираш изобразително изкуство? Общото е много силно. Оригиналността и уникалността. Значи всяко едно нещо е уникално само по себе си и всеки един човек е уникален сам по себе си. А когато той е творец и гений, той прави уникални неща, независимо дали това са картини, музика, изобретения и така нататък. Едно от моите хобита е да събирам такива картини на велики майстори, като техни реплики.
Другото е спортувам по-малко. Имам лодки, имам ски и така. Значи някакво хоби, което да ми отнема много време, нямам. Защото моето време е много взето с това, което правя. Защото самия процес на творчеството, самия процес на изобретението на нещо ново е силно самомотивиращ. И той генерира твърде много всякакви видове естествени адреналини.